Здравейте, ютубери! Съм Макаров, тези камик България и днес реших да изтегля Call of Duty 4 Modern Warfare и мисля днес да играя играта мултиплеер и нека да видим в кой сервер да влезем, да пробваме тоя. Не можем. Този е фул. Еми в кой сервер да влезем? Те всичките са някакви такива. Виждате. Защо пък да не мога да влезем никъде? Нека да видим къде. Стига, човек. Нека да не мога да влизам. Навсякъде сме баннати, странно. Трябва да си запиша някъде сервер, в който да играя, в който да не са ме баннали. Тук влизаме, най-сетне. О! Това е един много странен мап, в който съм го забравил изключително много. Ако ще чуете защо не мога да играя. Ще изберем калашника. Дабл кил! Хаха! Ето, че ние направихме дабл кил. Това е наш. Мишката трябва да се направи малко по-бързо. Ето тук мисля на някой. Да, но убиха ни. И мисля да си оправя някъде, ето тук. Мишката малко по-бърза. Това тук ми е... Аре, сега ще е така. Не искам да бавя клипа. Това ми е, мисля, старият акаунт. Мисля, сейф мой, който имах преди, който играх. Ето сега взех аз снайпера. Надявам се тази поредица да ви зарадва. В смисъл, да ви хареса. Убиха ни. Това е един изключителен дигъл и един изключителен снайпер. Да, печелим. Но това ние сме 55 лева. Както казах, това ми е един мой стар акаунт, който само промених името, самото име. Нека да видим следващата карта каква ще бъде. Гледам играт още хора. Както преди някъде 2 години, когато не бях играл самата игра.
Виждам, има още много хора, които играят. Още има желаящи, които искат да я видят и да играят. Играта също може да се играе синглплеер. Ако имате желание, мога да ви покажа самата цяла игра, как се развива действието. Си да изявите вашето желание. Очаквайте... да влезем тия. Както... Да, очаквайте още клипове на Need for Speed Underground 2. Днес може да се качи третият епизод на самата Need for Speed Underground 2. Играта наподобява малко на... Дето виждате, това е самата граната. Бягай, бягай! Да, убихме то би двама. Да, добре. Тази карта съм забравил доста. Ето, че тук има един. Ето, че щяхме да направим дабл кил, но ако бяхме на пълна кръв... Не на пълна кръв, но... Да, и на пълна кръв можехме да го убием. Можехме да го заколим, но... нищо. Аз не играя за някакъв левел. Някакво XP като цяло. Аз съм си 55 лево, аз си играя да се забавлявам, нали? Да, взеха, че ни убиха, но нищо. Да се надявам да... към следващите епизоди така малко да свикна с... Как така да го кажа... да свикна с играта като цяло. Ще каза, че това е човек. Тука може да се използват хакове. А ако се чуете от някой откъде ви убил, той играе с хак. Днеска реших да видя играта като цяло и какво да видя. Нещо, което се виждава всеки път, във всяка една игра, която вие си мислите. И то е... какво е? Еми това е самият хак. Наши фенове. Тук може да се използват хакове за прицелване. Да, направо ни прикинаха, някакъв ни насоли и доста яко, кара ни в комбо. Това нашият познат Дигъл от Counter-Strike. Нека да гледаме назад, защото зад нода има още... Лично аз никога не бих използвал това нещо като хак. Защото това е най-отвратителното нещо, което някой използва. И то на вас като цяло. Представете си, вие сте някакъв нов, който се занимава с това. Той Николи за втори път, който се занимава с това. Лично аз играта 2005 година, нали, за CSGO стана въпрос. Няма ама закориш, парцал. Този път няма ама закориш, но то ме взе с играната. Искам да кажа, че ако сте някакъв нов, играйте с себе с по-малко хора.
Да, и за какво ще да ви говоря? За Global, за 1.6, Counter-Strike. Ярата яра близо до 2005 година. И знам за какво стана въпрос. Един път само съм ярал с хак и то само за забавление. И тук го загубихме. И... Да, това няма да се значение. И да. Ето се по малко човека. Не е задължително с 20-30 някъде. С малко. За да може да свикнете и оттам нататък може да играете в такива сървъри. Защото аз направих точно обратното. Вместо да играя с малко хора, играя с повече. Но няма никакъв проблем при мен. Ето тази карта, която виждате в момента. Това е една изключително брутална карта. В синглплеера има. Ако имате желание, може да игра синглплеер, да видите като цяло как изглежда. Лично аз играя от тези Комфорт. Ето тук, когато застана с снайпера. Този познат снайпер и ето че ни убиват като кучета. Просто. Този не мятна смок. Да, този го бихме през флаша. Как лъкнахме. Да, това и пуска навсякъде из мапа. Мисля, оптиката не може да се приближава. Щяхме да направим дабъл кил. Ето го съм един от най-бруталните пистолети за мен. Вижте го, вижте са, вижте мерник. Това не е, но когато започнете да играя, нали, да видя за какво стана въпрос, малко да си припомня. Вляза в един сервер и какво да гледам. Нали убиват ми. Остана да видя как точно ме уби той. И какво да видя. Мерника му направо си трепере. Това е нещо като на 1.6 АМ какче. Чисто. Мръсно няма. Мисля да сме на оръжието. На калашника. Се поломи. Не се сетиш за тази игра като цяло и ще ти си казвам, защо път да не направя епизод. Но не, като се прибихме като куче направо. Дабъл кил. Можеше да има и трипъл кил. Нали, такова. Но ни избиха направо. След като се метнете така направо покясвате и ето че бием. Така. Мисля да направя още 2-3 карти да мина и мисля да спирам клипа. И пето казах, пишете в AskFM, в нашата Facebook страница и в нашия фен Skype. Нали имате желание да видите играта синглплеер, ако не сте играли, или ако искате някой да играе и вие да гледате,
пишете и може да се направи нещо. Ето тази карта също е доста брутална, като за цяло. Мен изключително ме кефват две карти, три карти да кажем. Тази карта и още две. Ето там е тяхната база, мятат гранати. Бягай, бягай! Бягай, Пено! Да, този ни бил страни. Нещо не го очаквах, но... Ето, вижте го сега, вижте от къде ни добил. Мисля, той ни бил през стената. Той е бил се скрил. Да, защо път да не се стресне от детето? Мисля това да е за този епизод за нашия първи епизод на Call of Duty 4 Modern Warfare. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Макаров, тези Gaming в България. За да знаете каква е процедурата, както всеки път казвам. Гласувайте, коментирайте и се абонирайте за нас. Пишете в нашия Skype, Paski FM и Facebook. И да, гласувайте, коментирайте, се абонирайте за нас. Бях Макаров, тези Gaming. И да, чакайте втори епизод и кажете дали искате да снимам на синглплеер. И чао от мен. One push is all you need. A sister's philosophy.